Blasen, Massage 130. Ja. Okay, schon gut, ja. Kein Problem. Was magst du alles? Alles. Magst du mal Schwanz blasen? Или mal Schwanz drinnen in deinen Arsch? Има с момчетата по 4-5 момчета. Има заедно. Ходим лятото на плажа с момчетата, вземем си бири, пиеме, пушиме, дискотеките. Последният ми клиент беше за 240 евро. За 3 минути само да му се изпикам в устата. Аз съм 100% че има и много по-зле момчета от мен. Сега мога да го кажа с ръка на сърцето, че аз не съм ходил за 20-30 евро. Само с балон. Има Има салба. Има салба, але са окей.